И здрави пичове, Крис корискаме на вашия екран и някакъв пич в гроба. Гарантирам да този ембър или. Нека видим колко струва. 13 милиона? Оу, доста. Сам това струва 13 милиона. Инвентарът ми колко струва? 14 милиона. То повече от тебе. Ами, аз го взех от един пич. Гифна, защото няма пари. Сега ще ходя за фрутове. Искам плодове. Ще взема други плодове и ще снем пак. Ще търся за нещо. What the fuck? Защо това е? Няма никакъв смисъл. Футбол. Колко струва този футбол? Имам се от дис. Да искам. 43 000. Пръч. Да, само аз съм с нея. Фак. Ами, аз не ме даде нищо хубаво. И ще перна. Не гачи тъпче подведете ми даде. Обаче оня плод беше бая добър. Кераме хорен данч рум без мутация. О! Сичоп. О, има бомба. О, раптор. Дай го тук е. Yes! То съм даде раптор. Таз. Yes! Имаме раптор безплатен, хора. Сега ще го пикъпнем. Сега ще отидем тук. Имаме раптор! О май гад! Чай, че видим какво прави. Вил. 2% шанс да даде амбер мутация на когато взимаш плод. Колкото по-редки са това плодовете, толкова по-малки шанса се мутират. Също ти дава 14,36% инкриз. О, по-бързо се мърдам. О, да. Много по-бързо наистина се мърдам. Това нещо е OP, хора. Чудесно е, хора. Ай, чао.